И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Динамо Дон Геймър и в момента ще играем Dynamic Survival или Minecraft. И ще си направим за начало един холм. Набързо снимам с моя приятел Монс 10, но в момента го няма и ще направя набързо на къща. На някои други клипове ще съм с него. Но сега ще съм сам, приятели. И сега в момента търсиме хубаво местенце за къщичка. Взех малко храна. Сапане батерия тук. Бехме на пауза. Къде се замотах? Мисля, че тук ще е добре. Ами да. О, ще нямам permission. Я път. Кон? Бах тякото. Неопитомен. Ето такова е. Поне даде кожичка. Да я взема, все пак кожата е важна, можем да си направим броня. Сега е още саба как си измъкнем като permission нямаме. И освен да се върнем отново в сървъра. Чакайте. Сега се върнем. Ето ни отново хора. Върнах се. Сега тук вече имам permission. И си направя една къщичка набързо. Малко дърво. Като се регистрираш в този сервер, ти дава брадва, кирка и лопата. Остава. Някой стреля ли ме? О, не е храна. Трябва да ям. Шивано месо. Не трябва да тичам бързо. Добре, за сега така. О, лоша, ще дойдат домитата. Става гадно. И това ще е първи епизод на Dynamic Survival. О, не! О, тук някой си мал дърво. Добре, първо ще направим крафтинг тейбъл набързо. Обче, първо се правеше обработено дърво. Така. Малко и сега ще направим набързо един чест. Даже още един. Така. И често. Охо, храна. Прасе! Прасе крава! Идеално! Какъв як джакпот. Ела тук е крава, бе. Къде е това прасе? О, мина за храна. Така. Тук има още крави, пилета. Добре. Така, значи съм избрал прекрасно място.
О, не. Само не заметите. О, има там и един ендерман. Шет, мафака. Някой скелет ме стреля. Да, ето го. Хиления мави скелет. Цървулски. А тук е... О, един крипър. Който ме видя. Аре, гръмни бе. Ха-ха-ха-ха. Знам и те умре. О, в ужас, не е много живот. Така, сега набързо ще направим един чест. Ето, мисля да е тук. Така, сега пишеме set home. Тук да ни е хома, така, като умреме поне. Ох, сега. Сега трябва да направя клечки. Така. Правя така. Дали само да намерим и трябва. О, добре. Табелка, пишеме. Шит. Абе, нали табелата се слагаше бе? Ще разрушим едното. Табелата се слагаше. Добре, кари. Зомбите ти идват. В момента ще ме убихаме. Добре, това е респаун. Така. Нищо не са слагали. Така, запишем крива home. Добре си седнахме set home. Да бе, да. То иска да се телепортира при мене. О, клечките, месото. Защо така бъгна бе? О, добре. Прави се. И да построиме са. Малко. Така набързичко един хоум. Не па да те телепорта при мене. Бахте пак. Как ме дръжа. Сега да радиш. Ще ме направим да се нахлиза. Ето така. Така ще погледаме. Какво ще трябва? Или... ще напълним. Добро место избрах. Препусна много неща, защото не знаете как всички трябва да направим. Много лошо. Много удобно според. Няма пъти приема. Не дошло две, няма пъти приема. Те е за това. Ще взема нещо. Пиши ми please miss. Не ме килва. Защото преди го килнах и... Не искам да живеем заедно. Много искаш. Не стига път, че му дадох природа, която аз се намерих. Предполагам от теб и аз от теб. Те видите. Добре. Добре. Само да те видя. Това е пълен идиот. Идиот. В момента се ролираме при.
това е първи епизод на... Опа! Скелет в моята къща! What the hell? Нека пилеме го. Ай, зомбита! Shit, motherfucker, shit, motherfucker, shit, motherfucker, shit, motherfucker. И още! Shit, motherfucker, shit, motherfucker. Той ме стреля! Ама много гадно. Ето така е. И нека ме... Зомби. Гадно е, да. Трябва се да не разправя. Да изчакаме малко сега. И пак. Крива home. Това е кръвно. Ето към камера. Само пък о, ето. Много ми по-просто. О, храничко. А тук е. Пеленце. Сладко. Оп. Отбредни так. И... Да. Просто така. Но още, че после беше много пати. Сега го правя така. Ето, така. И бързваме. Вижте, добре става, поначало. Все пак да не вали да не. Имаме материали, всичко е ширини. И така. Добре. Ще правим една вратичка, да ни идват зомбицата. Как беше дошъл уния сцената. Чест. О, лук съм имал. Месо, такива, се трябва да видим в комина. И това е първия епизод. До скоро!